Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим един разклад на тема какви уроци учим в момента, какви събития ни се случват и какво трябва да научим от тези уроци. Сега ще стартираме първо с едно малко изчистване, естествено, за да можем да видим. Първо, Вихиях показва, че сега е период, в който провеждаме битки и се борим за своите блага, за своето лично щастие, и много от нас имат магични войни или различни изпитания и различни трудности. Като Вихиях примахва всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери и аспекти на нашия живот, отваря ни пътищата за любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, примахва всичкия вътрешен негатив, всичката чужда енергия, която се намери в нашето пространство, я връща там, откъдето е дошла, безвъзвратно и завинаги, помага ни в победата и ни дава хъс да живеем и желание. Нитхаях показва, че сега е времето, в което ние учим нови неща, приоткриваме себе си, променяме гледната си точка, получаваме нови знания, тъй като новото време, което предстои, е такова, че не може по стария начин да съществуваме и абсолютно всички стари остарели норми, рамки, всичко се руши и затова хората са в паника. Нитхаях ни помага да намираме нужните знания, нужната информация и да не преживяваме тази паника, да подхождаме винаги с разбиране, да имаме интуиция, отключва способностите ни и ни прави по-уверени в себе си. Задкиел примахва всички страдания от мен и всички, които ме слушат, и ги връща там, откъдето са дошли, безвъзвратно и завинаги на хората, които са ги сътворили. Това е период, в който ние се учим да отстояваме себе си, да се защитаваме и да не задържаме в своето пространство чужда енергия, която ние не можем да преработим. Всяка чужда енергия, която ние не можем да преработим, води до страдания. Задкиел ни помага, като по закона на равновесието висшите сили извършват обратка, като дават на всеки му своето, за да види, че така не се прави. Асалиях ни дава кариерна реализация. Това е времето, в което ние се учим да се концентрираме върху себе си, върху своя живот, върху своята кариера, професионална реализация и се учим да не изпадаме в зависими отношения. Ловиях е този, който дава гаранция за щастливо бъдеще, както и вярата в това щастливо бъдеще. Учим се да мислим позитивно, учим се да имаме повече вяра в висшите сили, да им се доверяваме, да казваме по-често нека бъде твоята воля, а не моята, и да отпускаме с мир всичко остаряло и да не се държим и да се борим за това, което се руши, тъй като винаги новото, което идва, е по-хубаво. Ананхел показва, че това е периода, в който трябва да отключим своите таланти, да се сконцентрираме върху творчество. В нас има страшно много заложби, имаме страшно много качества, които трябва да развием. Сихиях затваря всички портали към нисшия астрал, закрива всички магични войни и портали към мъртвите, примахва всякакви некропривязки и анулира всички договори с нисшия астрал, които са лъжливи. И започва изцеление и освобождение на мен и всички, които ме слушат, на моя род и на техния род, от всякакви астрални структури, гробишни, демонически, дяволски, адски, бисовски структури, както и се освобождаваме изцяло духа на злото и от всички обитатели на астрала, веднъж и завинаги. Благодарим!
Това е процес, време, в което ние се изчистваме, освобождаваме. Ако някой се интересува каква е битката между доброто и злото, това е когато светлите сили отново влизат в своите владения и силите на астрала отстъпват и се заминават там, откъдето са дошли. Уриел връща обратно нашето щастие, нашия просперитет, нашата радост, помага ни да мислим позитивно и Гавраил ни дава възможност да приоткрием себе си, да си изпълним мисията, да се насочим в правилно направление, така че да се развиваме хармонично и да осъществяваме себе си по най-добрия начин, да изпълваме своето предназначение. Михаил възстановява закона на равновесието и ни дава много силна защита, извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги всеки му своето си получава. Милахел е вятъра на промяната, който ни учи, че няма нужда да бързаме, всяко нещо се случва в нужното време и по най-добрия за нас начин. Така че когато нещо се бави, не е нужно да се ядосваме, не е нужно да приритваме и да се нервим, нужно е да се отпуснем, защото вятъра на промяната променя нещата в посоката, в която е нужна. А ние не винаги осъзнаваме кое е най-доброто за нас и е правилното. И Елиел ни утешава от всякакви страдания, от всякакви депресии, от всякакви мъки, от застой, от скука и ни дава творчество. Мизраел възстановява правилните контакти. Това е периода, в който всички отношения, които са построени неправилно, се рушат. Но това не бива да ви притеснява, защото те се рушат, за да се изградят наново правилно. Много хора в момента се намират на неправилната работа, може да са с неправилен партньор, може да са с неправилни приятели, които го използват. Запомнете така, че промяната се извършва в положителен за вас аспект. И изчезват само тези хора, които ви носят вреда, за да освободят мястото и да освободят вашето пространство за тези, които ще ви донесат полза. Ариел примахва всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия във всички сфери аспекти на вашия живот, на нашия и на вашия, и отваря пътищата ни на любов, здраве, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие. Ариел е лъва на Бога, той отговаря най-много и за любовните отношения, примахва привороти, отвороти, отсуди, отсушки, освобождава и изчиства любовните взаимоотношения на мен и всички, които ме слушат, на моя род и на техния род, от всякакви любовни триъгълници, от трети лица, от съперници, завистници, недоброжелатели, както и привороти, отвороти, отсуди, отсушки, разсорки и всякакви програми за самота, всякакви програми за овдовяване, всякакви програми и въздействия за разводи и нещастие в семейния живот. Тръгват си безвъзвратно и завинаги. От мен, моя род, всички, които ми слушат и техния род. Всичко заминава във Висшия съд на справедливостта. Ставим замок, благодарим и оттам се извършва 100% обратка, безвъзвратна и завинаги на врага. И Елиел възстановява любовта, щастието, просперитета и семейното щастие. Връща радостта, жизнеността и радостта в нашия живот. Затова не се страхувайте от нищо, което ви се случва, тъй като вашия живот в момента се нарежда по най-добрия начин. Касиел е законът. Махасиях е личностното развитие, т.е. в момента ние преминаваме в период, в който не можем вече да съществуваме в зависими отношения към други хора. Трябва да бъдем цялостни и продължаваме отношенията си с другите хора като достойни, равностойни и уважаващи един друг партньори. Аксиел и Разиел семейното щастие. В момента се изграждат отношенията по нов начин, по много по-хубав, тъй като любовта ни е дадена за щастие, а не за страдание. И в момента има страдания в любовта, поради простата причина, че любовта не се изгражда правилно и
не се използва по предназначение в момента. Абсолютно всичко, което пречи да бъдем щастливи в любовта и в семейството, се примахва. И Касиел примахва всичкото негативно, кълдаство, видаство, видмаство, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, всички поръчи, проклятия, с глас, зави и злост, слова, дела, мисли, всички негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахват всички поръчи, проклятия, с глас, зави и злост, слова, дела, мисли, всички негативни всевъзможни въздействия за подчинение, за разрушение, за депресии, примахват се всичкото гробище, кладбище, некромантика, пагост, абсолютно всичко негатив се примахва. Примахват се крадници, примахва се всичко незаконно от моето пространство, пространството на всички, които ме слушат, моя род и техния род. И ние сме под наблюдение на закона, понеже всичкия негатив, който се намери в нашето пространство, в моето, вашето, и в моя род и вашия род, на всички, които ме слушат, се предава на Висшия съд на справедливостта за разглеждане и възстановяване на нашите блага и справедливостта. Натанаил поставя всичките ни врагове на мястото им и закриваме всички магични войни. Ще има много силна обратка и много силно възмездие върху врага. Всички врагове в моето пространство, в пространството на всички, които ме слушат, в моя род и техния род, се обнуляват, унищожаваме и обнуляваме всички техни инициации, всички техни договори с тъмни сили, всички ритуали, които са извършили, всичките им тъмни дела се събират, изваждат се и се предават на администрацията на Висшия съд за разглеждане, осъждане и превъзпитание. И всеки враг, който е навредил на мен и на всички, които ме слушат, на моя род и на техния род, ни плаща с благата си по справедливост като обезщетение. И в момента се възстановява женската сила на всички ни. Женската енергетика е в много окаяно състояние. И през какъв период минаваме в момента? В момента преживяваме изчистването от астрала. Как се изчистваме от астрала? Значи всяко зло, което съществува на Земята, всяка мъка, всяка негативна емоция, всяка сълза и всеки дискомфорт, той не е от Бога, той е от представителите на астрала. Това са същества, които се хранят с човешката негативна енергия, с човешката емоция. И как я произвеждаме, като ни карат да страдаме. И когато ние се изчистваме от астрала, тези същества продължават да се опитват да се закрепят за нас. И затова, когато ние произвеждаме такава битка на изчистване, преживяваме доста психопатски състояния. Също така в моя род и във вашия род, както в моето пространство и вашето пространство, има много неупокоени души. Поставям установка на намирането на всички неупокоени души в моето пространство, в пространството на моите близки, на моя род, в пространството на всички, които ме слушат, в пространството на техните близки, на техния род, и започва упокой на всички неупокоени души, на всички магически неупокоени души. Намират се всички абортирани деца от първо до последно коляно и се предават на Висшия съд на справедливостта за възстановяване, за изцеление и продължаване на своята еволюция напред, като им се възстанови матрицата на съдбата. Намират се всички самоубийци, предават се на Висшия съд за помилване, за преразглеждане и възстановяване и изцеление, за да продължат напред. Намират се всички нещастни хора в моя род и в рода на всички, които ме слушат, които са имали лоша съдба и са страдали, и се изцеляват, упокояват и се освобождава рода от всички негативни програми на страдание, на мъка, на съперничество, на агресия, на завист, на злоба и от всички негативни емоции, както се намират всички същности на нашите врагове, които се обезсушават и се неутрализират. В момента успяхме да обнулим доста негатив и когато човек се чисти, преминава през състояние на обнуление, много често не знае къде се намира, изпитва също дискомфорт, тъй като съзнанието на човека има такова свойство, че дори да му е лошо,
то се чувства в безопасност в лошото, защото е свикнало и знае за какво иде реч. Когато се рухнат някакви рамки на някакви стереотипи и на някакви програми и начин на живот, човек преживява паника и много често се чувства като във въздуха, върти се в едно такова състояние, в което не знае какво иска и на къде да продължи. Това е задачата на всички, когато се обнуляваме, да бъдем търпеливи, да имаме повече вяра във висшите сили, защото те ще ни напътстват, да мислим позитивно и да следваме своите творчески идеи и своя творчески потенциал. В момента много от вас решават проблеми в личния си живот, защото имат венец на безбрачие. На какво е венец на безбрачие? Венец на безбрачие е структура, която обикновено се придава по рода. Тя се поражда по два начина, по магичен или по психологичен. На какво се дължи това нещо? Магичният е ясен, ние го изцеляваме, унищожаваме, изпращаме всички разновидности магични венци на безбрачие във Висшия съд на справедливостта, ставим за Бог благодарим, като изпращаме там и абсолютно всички други разновидности за изцеление и освобождение. Как се поражда венеца на безбрачие, който е психологически? Това е от негативното отношение към брака. На какво се дължи? Нашите предци в един определен период от време не са ги питали за кой искат да се оженят, женили са ги възрастните. За много момичета, за много жени това е било равносилно на смърт, защото като е оженат за някой, когото не обича, не стига, че трябва да го търпим и той може да се е случва така, че да е бил лош, да я е бил, да е издевателство и жените са били в много неизгодна позиция, в която докато смъртта ги раздели, е трябвало да търпят партньор, който може да е бил и пълен изрод, а това се е случвало много често. И също така ролята на жената през последните векове е била доста слугинска и жената нямала кой знае какви права и тогава са считали, че каквото си поживееш преди да се ожениш и после живота ти свършва. Това са програми, които се придават по рода. Мъжете днес защо имат страх от обвързване? Защото преди тях също са ги женили без особено да ги питат. И са ги женили обикновено не за тази, която искат, а за тази, за която родителите му решат. Съответно, има един такъв стар порядък, който може да сте виждали или чували по филмите или по старите книги, в който казват нашия син нещо много се разхайтил, дай да го оженим, да го оправим. Тоест, женитбата е била и като средство за наказание и за озаптяване при възпитаване на човек, което създава много негативни блокажи, които в момента се изцеляват и ни напускат, така че нашия род да не може да ни влияе. Заради подобни ситуации, в които са женили хората без да се обичат и обикновено е имало такива ситуации, където аз обичам една, пък ме женят за друга и после са се пораждали много любовни триъгълници. Също така. Венец на безбрачие може да възникне и примерно ако във вашия род някой ваш дядо е излъгал някоя жена, като например е обещал да се ожени за нея, после се оженил за друга. Има и такива ситуации, ние изцеляваме абсолютно всичко. В момента ни се пренаписват историите от висшите сили, изчистваме се от проклятия, порчи, негативни програми, негативни мисли, негативни емоции, абсолютно всичко се заминава и в момента всичко е в много силна разруха, чистим се от карма, освобождаваме се изцяло от негатив и преживяваме много дълбока трансформация в момента. Трансформацията ще ни превърне в нови хора, които ще са много по-позитивни и няма да имат нищо общо с предишните. Новото време го изисква, тъй като ние в момента преминаваме в новата епоха и трябва да бъдем гъвкави и се настройваме спрямо новото пространство. Новото пространство ни настройва за щастие, нашата душа в момента е в изцеление, нашата душа в момента е в чистота, в хармония,
влиза в изцеление, лекуват я, изчистват я, трансформират я и изцеляват от всякакви мъки. Тоест ние в момента учим урок, един от най-главните уроци, да се учим да живеем щастливо без да страдаме. В момента сме в голямо изчистване, да продължим да се чистим и в момента се решават въпросите в любовта. Какви въпроси се решават в любовта основно и в финансите? Сега ще разгледаме нататък какво се случва. Така, в любовта, освен че видяхме, че се махат стари порядки и стари програми, сега започваме да гледаме какво ще учим. Какви още стари програми имаме? Значи в нашия род има такива програми, в които на определена възраст преди са женили хората. И много от нас, когато стигнем до определена възраст, ни хваща така наречената сляпа неделя, защото това е родова програма, която ти казва и ти нарежда кога трябва да се ожениш. И затова много хора, които са под влиянието на тези програми, се чувстват нещастни, ако, например, са на определена възраст, още нямат ни мъж, ни деца и започват да приритват. В момента ние изчистваме в любовта точно такива програми. Какво чистим тук? Учим се да използваме енергията на любовта, тъй като в момента мъжката енергия е в повече. Мъжката енергия се намира и в мъжете, и в жените като цяло. Като при жените е започнала да преобладава прекалено много и се оказва, че когато се наруши баланса на енергиите и на жените започнат да им растат топки образно и тези топки са по-големи от мъжките, тогава започват мъжете да влизат в женската енергия. В момента се наблюдава възстановяване на пропорциите на енергиите, като слизат женските енергии, които жените трябва да усвоят. И сега в момента в любовта има страшно много сътресения и проблеми, поради простата причина, че повечето мъже се намират в състояние принцеси, а повечето жени се намират в състояние император. Какво се случва? Трябва да се научим, основната ни задача е да се научим да бъдем жени и да боравим правилно с мъжете. Как да бъдем жени? Значи, когато жената се намира в женската енергия, тя трябва да се занимава с такива леки неща, които и носят удоволствие. Жената не е създадена да се бори, не е създадена да се състезава, не е създадена да завоюва или да преследва. Тя е създадена да привлича. Как жената привлича? Неща, блага, когато се намира в състояние на радост и на удоволствие. Това се случва, когато жената харесва себе си и се грижи за собственото си съществуване и комфорт. Във всички курсове, в които съм присъствала за усвояване на женска енергия, за правилни взаимоотношения с противоположния пол, никъде не ви учат никъде не учат жените как да съблазняват мъжа, какви секс пози да му предлагат или прочее. На жената в момента е нужно да бъде императрица, да бъде кралица, т.е. съсредоточена върху себе си. Как се случва това? Като насочи всичката енергия към самата себе си. Става сутрин и започва да се занимава с себе си прекрасната. Стои пред огледалото, докато не се хареса и излиза само когато се чувства красива. През другото време се чуди с какво да си угоди, да гледа красиви неща, да чете красиви неща, да си мисли позитивни неща, да си мечтае, докато се изпълва пространството с хобита, с приятни занимания, с приятни срещи и мъжа на жената й служи за удоволствие. Тук има също разруха на една стара програма, в която жената е длъжна на мъжа. Длъжна е да го обслужва, длъжна е да му угажда и той едва ли не е цар и господар. И нашите мъже в момента не стига, че са в роли на принцески, седат в пасивно състояние, но са и в роли на царе и господари, където се опитват и да превъзпитават жената с различни манипулации и хватки. Това също са такива родови програми, които трябва да се унищожат и пречат. Първо, за да бъдем щастливи в любовта, какво трябва да осъзнаем?
трябва да осъзнаем, че първо заблудата за половинките. Всеки е чувал историята, че всеки си имал половинка. Да, имахме си половинки по времето на системата Адам и Ева. Част от моята душа, какво означава? Където душата присъства, една душа може да присъства на много места едновременно, като живее няколко живота наведнъж. Така висшия ни аз, който пише нашите сценарии, може да се ражда в няколко тела и да води няколко живота наведнъж. И това, сте вие и вашите частички на вашата душа се намират в пространството. Само че най-голямата заблуда е да мислите, че трябва точно тези частички да търсите. Тези частички никога не се срещат, тъй като има опасност, когато се срещнат, по-слабата да загине, тъй като по-силната ще я погълне. Тъй като душата, когато се е разпръснала на частички в пространството, при среща една с друга, тя започва да се събира. Има такава притегателна магнетична сила. И затова ние никога не срещаме своята истинска половинка, която е част от нас самите. Какво означава пламък-близнак? Пламъка-близнак е състоянието вътре в човека, мъжкото и женското му начало. Когато е нарушено това мъжко и женско начало, тогава ние търсим човек, който да ни допълва. Това е системата на половинките, когато хората са се допълвали един друг. И тогава се случват зависими отношения. Затова среща с пламък-близнак е изключително болезнена, изключително тежка и прикарва човек при зада, тъй като другия човек притежава нещо, което вие нямате. В новите и вие така не можете да живеете без него и не се чувствате пълноценни. В новата система срещат хората, които са били в системата пламък-близнак, а това са ваши кармични партньори, с които сте партнирали в тази система с половинките и сте били съпруг и съпруга и сте били част от едно цяло. И сега се срещаме с тези хора, с които имаме договори. Това може да бъде повече от един човек и целта на срещата е да постигнем независимост, да се изчистим от зависимите отношения, да добием цялостност. Затова в момента срещата с пламък-близнак не води до сливане като преди и хармонично съществуване, а води до сътресения и до големи страдания, докато човек не се научи да бъде независим. И какъв е сценария в момента, какви са изпитанията? Обикновено срещата с пламък-близнак проистича много буйно, много пламенно. Двамата партньора в началото са много напористи, летят на крилете на любовта, розовите очила и в един момент започват проблемите и големите сътресения. И целта на нашите наставници е такава, че предизвикват нашите проблеми, на които ние сме се съгласили и сме си написали всичките сценарии преди да си слезем, ни ги предизвикват с наше съгласие, за да ни тренират да бъдем независими, тъй като зависимите отношения водят до страдания, нарушават правилата на любовта и нарушават закона дух-духа да ни поробва, който е актуален в новото време. Не може някакъв човек да отговаря за щастието на друг човек с присъствието си или отсъствието си. В момента много връзки преживяват катаклизми. Много хора се намират в любовни триъгълници. И ще ви дам един пример. Примерно една жена живее с мъж и си има друг любим човек. И е между двама мъже. Връзката продължава известно време и тя вече се чуди какво да прави, кой да избере, само че любовника е много пасивен и не дава никакви гаранции какво ще се случва. Даже създава проблеми на жената, бяга и се държи глупашки. Много често, когато изпаднете в такава ситуация, това може да се... в такава ситуация, когато попаднете, това е защото
вашата връзка с партньора, който имате, вече може би се е изчерпала и вие имате нужда от нещо ново. Ако срещате такъв човек, той ви е първо сигнализация да се замислите дали вие сте щастливи по начина, по който живеете, и провокация да ви накара да си промените живота. Обаче каква е грешката тук? Много жени казват: ако напусна единия си мъж, дали другия ще ме вземе и ще поеме отговорност за мен. Това е проблема, поради който третия човек, т.е. любовник, седи в пасивно състояние и не иска да поема отговорност за никого. Тъй като жената не поема сама отговорност за себе си. Когато една жена не е щастлива с един партньор, то това важи и за мъжа, не само за жената, но мъжете са по други причини изневеряват. И рядко си тръгват от семейството, когато изневеряват. Докато жената е склонна да се влюби и да напусне единия партньор и да отиде при другия партньор. Първата задача е сами за себе си да помислите вие дали сте щастливи, какво искате да правите с живота си. Ако вашите чувства към стария ви партньор наистина са си заминали, е време да продължите напред и да направите реформата заради самите себе си, а не заради друг човек, защото друг човек се е появил. Обикновено, когато се прехвърляме от един партньор върху друг партньор, абсолютно нищо не се променя, тъй като вие не сте си научили уроците и другата връзка ще се развие точно като старата и тази промяна се обезмисля. Другото, което е другия човек, който взаимодейства с вас, той не иска да вземе някакъв варен зеленчук или някакъв чувал с картофи или чувал с проблеми, който да му легне на гърба и да се нагърби с отговорността на нечие щастие. Подобен човек много добре си дава отговор или си знае по-точно, че ако той направи така, утре човек, който той е взел и е отговорен за неговото щастие, ще го обвинява за всяко нещо и за всяко нещастие, което се случи, или ако нещо не се получи между тях, ще бъде упрекван и ще бъде обвиняван за нещастието, което е причинил. Затова не можем да разчитаме други хора да взимат решенията вместо нас и да чакаме някой да ни покровителства или някой да отговаря за нас вместо нас. В новото време това вече е невъзможно. И когато става въпрос за обръщането на енергиите, в момента голям проблем съществува, и се появява от това, че жената е прекалено активна и изземва функциите на мъжа. Тоест, когато жената е с мисълта искам мъж, искам да си хвана мъж, то тя не е нужно да бъде много активна, няма значение тук звъни или не звъни. Това е момента, в който тя енергийно е активна, тъй като жената не бива да се влюбва в мъжа, преди той да се влюби в нея. Това си е старо правило. Затова идеята търси си мъж сега и веднага е много погрешна, защото когато вие сте в такава ситуация, вие взимате каквото ви падне. Правите компромис с качеството и после съжалявате, защото целта да се обвържа сега и веднага обикновено не е с добър крайен резултат. Човек трябва да живее с мисълта и с съзнанието, че заслужава всичко най-добро, да има представа какво го прави щастлив, да има представа какво очаква от дадена връзка и примерно ясно и конкретно да дава сигнали на противоположния човек. Когато си имате работа с мъж-принцеса, който чака вие да го преследвате, вие да го съблазнявате и да правите всичко вместо него, този човек го оставяте в пространството да си седи и да си чака и вие продължавате да се занимавате с другите си ухажори. Кога дължим вярност на мъж? Вярност на мъж се дължи, когато мъжът е застанал до вас и е казал: ти си мой, аз съм твой,
и от тук нататък ние сме заедно. Можеш да разчиташ на мен, аз съм до теб. Докато мъжа не знае какво иска, не може да ви каже вие каква сте в неговия живот и той на вас какъв ви е, вярност не му дължите. Затова е много грешно, примерно, когато не сте с конкретен човек, когато не сте в сериозни отношения и мъжът го има, го няма, да седите и да го чакате и да не поглеждате настрани. Всеки един човек заслужава най-доброто. И когато това се случва, за да не губите своето време, тъй като мъж, който е пасивен, той е безперспективен. Дори да действате и да го покорите и да го приберете, то вие прибирате един чувал с картофи. Нали, безжизнено, безгръбначно същество, на което утре не можете да разчитате и което дори ще се обърне и ще каже аз не съм те искал, ти ме искаш. Разбирате ли? Всяка връзка, която не е построена правилно, рано или късно се разпада и носи само страдания. А когато жената е в активна фаза, бори се за мъжа и го преследва, тогава мъжа само се възползва от нея и губи интерес към нея. Затова, когато жената е в състояние кралица, тя първо излъчва една друга енергетика, тя излъчва на мъжа уважение и с подобни жени мъжете не си позволяват да се държат лошо, дори се стараят и това се случва, защото знаят, че подобна жена няма да ги търпи. Разбирате ли? Когато става въпрос кой да действа първи или втори по време на скандал или неразбирателства, тук вече няма правило мъжа или жената, трябва да сте честни пред себе си дали вие сте виновни или дали мъжа е виновен, да признавате грешката пред себе си и неговата грешка и да се постига до компромис и да има разговор, а не да си кара на инати. Така. Нали, това беше информацията в любовен план, която ни се даде. Какво... Нали, общо взето в любовта се учим да бъдем независими. И класическият сценарий е, че започват едни отношения много бурно и когато някой от партньорите се обсеби, другия партньор изчезва. И когато този, който се обсебил, спре да страда и започне да свиква, да живее сам, този, който го обсебил, се връща, започва връзката с едно никога не е приключвала. И когато отново се случи същото, че партньора, който преди се обсебва, отново се обсеби и започне да блее в любино, неговия партньор пак изчезва и това ще се случва, докато не се отучи този човек да се обсебва. Какво означава да пазиш своя център? Означава да няма друг бог в твоето пространство, освен теб. Тоест, никой не може да бъде по-важен от теб, не бива твоето щастие да зависи от присъствието или отсъствието на друг човек. Всички сме свободни. И точно какво говорим? Освобождаваме се от родови програми и от всичко, което е отживяло и се учим да играем новите игри. Самите ние в момента сме в процес на трансформация и сме като магьосници, като вълшебници, които трансформират своята реалност и пренаписваме всичко и се учим да обичаме себе си. Учим се да ползваме своята лична сила, своята енергетика, да имаме правилните мисли, да ползваме изобилието на Вселената и да се защитаваме и да пазим своето пространство чисто от негатив. В момента ние преживяваме трансформация, изцеляваме се от травми, освобождаваме се от всякакъв негатив и от миналото, защото е дошло време за да започнем да живеем щастливо. И запомнете, ние сме дошли тук, за да бъдем щастливи. Дошли сме тук да се радваме на живота, на изобилието на цялата Вселена, на всички блага, която нашата планета ни дава. И всяко страдание, което се появи, всеки дискомфорт и проблем, това е наличие на негатив, това е намеса на астрала
И това нещо трябва да се чисти. И ние в момента ставаме господари на съдбата си. Контролираме финансите. В момента, за да изкарваме финанси, нещата също стоят по друг начин. Когато трябва да вадим пари, настъпва мизерията, когато мислим, че трябва да вадим пари, че нямаме пари. Човек мисли само за това, което няма. Ако вие мислите, че ви е нужна любов, то е защото нямате любов. Когато вие мислите, че нямате пари, то е защото вие нямате пари. Това е енергията на нищетата и на нямането. И когато вие се концентрирате върху тези си състояния, то тогава това се задълбочава и става още по-лошо. Затова това се похвати на астралните обитатели, които чрез различни наши страхове, емоции, нетърпение, паранои и прочие ни източват енергията. Как се изкарват в момента пари, като не мислите за пари? Когато отивате на работа с удоволствие, в момента много хора губят своята работа, защото не са били на правилната работа. Не бива да изпадате в паника, че сте останали без работа. Висшите сили няма да ви оставят, няма да оставят никой. Това е защото на вас ви предстои по-хубава работа. Много хора сменят жилища, квартири, местожителство, партньори. Всичко е за добро. Всичко се нарежда за добро. Какво още се случва с нас? И когато ние сме в енергия на радост, на изобилие, на спокойствие, мислим позитивно, изобилието на цялата Вселена влиза в нас, тъй като висшите сили се хранят с положителна енергия и за всяка положителна енергия, която ние им даваме. Днес цял ден бутам всичко. И картите паднаха. Сега да видим какви карти ни паднаха тук. Какво се случва с нас. Така. За всяка положителна енергия, която ние даваме на висшите сили, получаваме многократно и хилядократно блага и още положителна енергия, хубави събития в нашия живот. Затова нашата цел е да се научим да бъдем благодарни и за най-малкото нещо, и така нашите блага, нашето щастие ще се преумножава. Тези две карти паднаха и вижте какво се случва. Значи това е нашето минало, това са нашите предци, нашите родови негативни програми, нашия род, както и нашите минали животи, които ние пренаписваме и се трансформираме по нов път. Това е нашия път, нашето колело на съдбата, което в момента се завърта по правилен начин. В момента се принареждат нашите чакри, хармонизират се, активират се новите ни тела, активират се новите структури, слизат новите енергии. Ние започваме да се учим да ги усвояваме и нашата душа започва да вибрира на нова чистота. В момента новите енергии на изобилие влизат и ние се учим да ги ползваме. Така че от ден на ден нашия живот ще става все по-изобилен, ще има повече действия, всички ние излизаме от застоя и се учим как да ползваме динамиката на новото време. Вие може да забелязвате, че в момента времето се забързва и човек ушким нищо не е свършил, кой знае какво, времето не му е стигнало, един е свършил. Новото време изисква повече динамика, енергиите текат по-бързо, времето тече по-бързо и ние се учим да го усвояваме. Учим се да излизаме от депресивните състояния, изчистваме се, учим се да не оставяме нашата енергия да изтича и да я крадат, учим се да ползваме благата си и се учим да ползваме новите знания, които получаваме и да ги прилагаме. В момента се провежда битка с астрала и се изцеляваме от порчи, проклятия, магии, от всякакви негативни програми и всичко негативно, което застрашава нашия живот, се заминава и започваме и вдигаме ниво и се учим да съществуваме на новото ниво. Това сте вие, в който започват новите енергии да текат и това е трансформацията, която вие преживявате.
прекрасно. И това сте вие, която като човек, който вече е мъдър, който умее да се защитава, който умее да казва не, който не става жертва на чужди интереси, който не жертва своето щастие и своите блага в името на други хора, които не заслужават. Това сте вие, които сте господар на съдбата си. На това се учим в момента. И понеже още една карта тук изкочи заедно с още една, в момента в нас се отключват знания, отключват се енергии, преживяват се регресии, получаваме много мъдрост, ние самите ставаме много мъдри, учим се да решаваме конфликтите по-добре от преди, излизаме от агресията, излизаме от скандалите, излизаме от всичкия деструктив, излизаме от състоянието, в което нещата не са под наш контрол и ни сполетяват различни беди. На това се учим да не позволяваме енергията да се разпилява и да не позволяваме на различните същности, на различните врагове да ни бутат и да ни изкарват извън своя център. На това се учим в момента и успешно го правим. И тук висшите сили са с нас, които ни дават награди, които ни помагат да се балансираме, помагат ни да се изцелим, помагат ни да се ремонтираме и по заслуги ни дават различните блага, които заслужаваме. Така че нашия живот в момента се променя в много хубава посока и нас не очакват изключително добри събития, като ние самите, доколкото виждам, си учим уроците по много добър начин и от ден на ден се трансформираме, освобождаваме и изцеляваме. Благодарим на висшите сили за изцелението, за освобождението и за помощта и за научените уроци, които ние успешно учим. Благодарим! Това беше от мен, скъпи приятели. До нови срещи! Чао, чао!